Здравейте, приятели, това пак съм аз, Крис. Ето, че виждате, че днес играем Цор Hero. Почнах да играя, много интересна игра. Сега даже и заради зимата правят такова. Опа, ще почнем от начало. Да може да видите, аз съм голям ретард в тази игра и си мисля, че ще се забавлявате, като ме гледате как фейлвам. Гледайте. Мисля, че звукът е много силен. Така не знам как е, мисля, че е добре така. Голям съм ретард на тази игра. Ето, виждаш ли? Айди, бе, хвани я тая, бе. Хвани я тая, бе. Фрей, о, ес. Хвани я тая, бе. Сори, че езиках. Не, връщам, не мога просто. Не. Ай, хвани я тая, бе. Бам, кара. Bam, lots are gonna do now. Хопа! Къде я запратих? Хоп! Фишки му леца. Хвана ли я, бе? Вей! Оу, какъв красив гол, дами и господа. Те си не надъниха няколко красиви голчета. Така, хоп, може се обръща. Подава. Може стреля. Вей, сериозно ли? Аз съм голямо ретардчната игра. Кам бавничко, хоп. И те моите с палцами. А, бъде. А, така. А, върши. Ми нямаш как, хора. Това беше просто... Ей, хваща я, бе. Амен вече. Мисля, че ще... Сега ако пропусна, почвам на другото да игра, да покажа на другото докъде съм стигнал. Няма да го бъде просто, хора. Но е трудно. Направо. Така. Ето, откъде можеше да се променя героя, бе? Как да изглежда? Къде можеше да се променя, бе? Опа! Добре. Чайте, ще почнем от начало, нали? Косана. Ого. Мен вече. Ето така ще почнем. Ето, гледате. Ето така. Начални тренировки, леснички са. Хопа! Избрах се, мисля, че някакъв италиански отбор. Не помня. Ще го минем, защото да видите там нещо. Сто процента ще се направя да съм номер 10, хора. 100%. Или 8. 8 е по-газарско число. До тук ли стигнахме? До тук стигнахме. Някакъв такъв италиански отбор, мисля, че беше. О, това беше красиво. Фрейкик. Да го вкарам така. Това беше easy game, easy life. Аз мисля, че това ще ме радва, дет съм такова малко ретард. Дет не мога да игра. Как ще филвам? Мислех, че ще ме радва просто, но... Не знам. Бъм! Вей! Се надява да ме радва. Хора, ако ме слушате, знам как се чувам, малко е неприятно. Но работя по въпроса, ще събирам такова
И ще си купя едни такива, кажете ги, нали, слушалки с микрофон. Ще видя дали ще се може да се свържи с телефона ми. И така, ще работя по въпроса, ще видя какво може да се направи. Просто сега гласа ми е ужасен, знам. Ужасно звучи на това, ма. Той вратаря стои на едно място, човек. Просто нямам какво да направя. Просто нямам какво да направя, хора. Съжалявам, ма. Виж го, той му... Това беше готино. Уве. Но се приближи моето момче. Значи да знам да не му ги бия в този гол. Ох. Shit. What the fuck? То се е като котка. То беше като котка. Кот кухара. И къде може да се променим героя? Я видим така. Къде цъкам? Бе, преди можеш да си також героя, бе. Да си му оправиш косата, да му сложиш номер на гърба, тут. Или е по-напреде. Никъде. И тук ма беше в горното дясно ъгълче, мисля, че беше или... Не знам, в момента спаме навсякъде, ма... Нещо... Не. Кой такова хора, харесайте този клип, ако искате още да снимам на Score Hero. Score Hero, мисля, че се произнася, не знам. Не съм англичанин. Абонирайте се за моят канал, харесайте този клип и до следващия път.